exclusive online partner of the WSOP Europe. Имахме доста разговори пред седмицата с момчетата, да са спокойни, че са добри футболисти, че имаме добър потенциал. Рано или късно този потенциал ще бъде разгърнат. Радвам се, че успяхме да го покажем още в днешния ден. За сега са проблеми, е проблема за Локомотив? Не, не са проблеми. Гостуването не са проблеми. Проблеми тактическата постройка на игра. Смятам, че така с тая пауза, която имаме, ще успеем да изчистиме пропуските, които имаме и да постигаме успехи навън. Exclusive online partner of the WSOP Europe.